Една приказна страна, на върха на красива планина, живели дружно до един джуджета с един много стар господин. Лапландия се казвала страната с усмивките на малките деца. Тя известна е и досега. А какво се случва от тогава? Какво се случва и до днес? Затаете дух. Ще ви пренесем в Лапландия на този ден. Там през цялата година царува бяла зима, малки снежинки играят като балеринки. Чули веселия глъч и без всякаква покана долетели са шейната 8 весели братлета, 8 весели момчета. На дядо Коледа шейната карат през гората, за да може той подаръци да раздаде и да зарадва всяко мъничко дете. Подаръци май майстори за дечицата добри. Мамки те деца, разбайте се, братя, тропайте куца, Коледа.
себе слова, но паднала нужда. Избляла луната, звездички заблещукали в нощта, коти осветили, за да може дядо Коледа шейната, удара ти да раздаде на топата.